Здравейте, аз съм Старкинг и днес отново ще снимам с Flameward. Да, здравейте. Така, след да напиша. Виждам ти мутра. О, мерси за комплимента. Чакай, аз казвам. Може да почнеш с малко джъмп и аз се пребих. Чакайте! Погледни, между другото, погледни надолу да видиш какво ще видиш. Вече няма нищо да видиш. Да, бе. Добре, сега какво ще правим? Чай да кажа край на YouTube. Аз вече го направих, така че Ще няма. тая. И хайде на Warp Jump. Ние сме тука. Просто сме на новия джъмп и аз се пребих. Чакайте малко. Чакай малко, де. И ти ядеш и аз ям, само дето аз ям солет. Много ме кефи с тази глава. А тъй, са. Шетко. И да си сваля главата. Не! И цялата са си невидими вече. Стига, бе, не мога да скоча. Woo! Yes. Да, малко ще поскача, бе, нали? Оде, това добре. Тук се так и се. Да. Не! И аз спря да валим, между другото. То отдавна ста. What? Какво е това стъкло, бе? Къде си? М, Видях къде си, видях. Между другото, долу в описанието ще видите канала на Flameward, така че можете да се абонирате. Телепортирай се. Не, готово! Ти само ми приеми. Да, вярно. Че в момента бях Don't move. заед. I don't move. Окей, къде сме сега? Тук има честове, Бирай нещата. които не могат да се отворят. Го, бе. Виж ме. Всичко ли да взимам? Да, може би без кирките и другите неща, защото не ни трябва да бъдат почти. Само ябълките ли? Да, особено легендар. Няма ли? Има. Взима и сета, защото е важен. Кой сет? Диамантения. Какъв сет? Бронята. Защото е важен. Аз си нямам.
Да, взимай го. И го оставяй в И бутушките Холма. долу. Така. Отивам за малко да холма. Ти ме изчакай тук и не ме Аз съм в мърдай. холма. Как Да, бе, ай. тука си? Виж, не съм тук. Най-обичам луди жаби. Добре, стига. Луди жаби. Заби ми се главата. Браво. Здрасти, Къба Геймс, вече го виждаме, което е постижение. Да. Ще Най-после след 50 години ме виждат. ще ти хвърля това бронята, защото не знам кой чест да я... Добре, защо ми хвърля отвара за скоростта? За да питаш. Хвърлям броня. Не, какво правиш? Добре. Хвърлям броня. Я ми дай лега. Мерси. Лугу, вече имам почти 40 лега. Купувам кей. Какво купува? Кей. Добре, после ще ти кажа какво чувах. Опа, се... Ще ми се стукат в Сети ушата. се. Айде, честито имаме пълен чест с прочетвърт. Това е подарък от мен, да си го ползваш. Мерси. Мерси. Диамантени панталони. Колко много исках диамантени панталони. Вече си на друга заплата. Добре, дай ми един меч, като съм на заплата. Да, са. Да, айде, дай ми меч. Малко съм болна. Чай са. Ще да правя нещо. Къде ми е? Къде ми е? Той. И едно той. Yeah. Опа, Gangnam Style. Много ми е смешно. Как? Ти си с голд броня. Опа. Чай, че съм се впети. Добре, как можа да се створиш така? Яко. Много Пуска ли яко, музика? Браво! Тъй ще почвам клиповете. Добре. Очаквайте Флеймворд в това нещо. Чай да снима, бе. Какво ще правим този клип? Да не искаш ли мини геймс? Примерно Ладин да чека. Добре. Чакай се. Яде. Само трябва да се оставя бутулците. Партакещите. Хора, много съм болна. Да. Умирам от смях. Аз отивам на Ларк. Нали нямаше да ходиш на LARP PvP? Да, айде Ларк мини геймс. Добре, айде. На One in the Chamber. Много знам какво е това. Поная в лъка също. Така, кое е това? Това с зомбито ли? Не, с лъка и го там. Аз съм питам какво На това ли? Да, бе, много е яко, дали? Яко е, обаче омръзва. Айде за клипа. Не ми се играе много. Аз ми се играе много. Ама няма да ме убиваш мене, Джули. Няма да ме убиваш мене. Бързо се служи. Яба! Чезнаха ми итемите. Да, знам. Напиши Kid Star. Сестра ми дава къл. А тя дори не играе.
О, още някой се записа, който се казва Фриц. И още един. О, кролът ми. Той защо е с брония? Не знам. Е, това го прави по-неуязвим. Ами ще го наложим. Айде, почваме. Аз не съм... 4, 3, 2, 1. Едно. Уу! Тихо. Тихо сега ще трепа хора. О, аз няма да трепа хора. Днеска снимах един хак, по-точно два Ай, хака. някой ме погна. Фриц ме погна. Фриц. И Къде умрях. това Фриц? Какъв Фриц? Къде да го знам какъв е той Фриц? Фруц! What? Сам. На спортните игри. Точно сега ли трябва да разказваш какво ти е Уу. станало на спортните игри? То с Фриц това е хак. Бъде, не знам. Обаче аз нямам... Фрицката, моя приятел Фрицката. Ооо, взех му го. Убих го. Има някакъв там. Къде си ти? Той ме гъдна. Гътнат. Гъдна ме. Да, гътнат. Той чай да си изстрелям стрелата. Ще садна. Това си ти. Не те убиха аз. Добре. Аз тук са кеча. И ме убиха. Изкечиха ме. Сериозно бе. Какъв е този Даймонд, бе? Откъде да го знам какъв е този Даймонд? Това си ти. Не. Не ме цели. Ще се оказа, че можеш да се бие, бе. Ей, Фриц! Фриц! Килаура. Къде видя Фриц, бе? Упс. Фриц е килаура. Пробвай го. Опа, това ли? Двамата са убити. Дай ме уби. И ти него го уби. What? Ай, била. Александра, мълчи, не ми давай акъл. Ай, не. Опа. Не, Тук е края на играта. на играта, да. Ти си края на играта. Обаче хората дойдоха за твоя клип, да боя да бяха за си дълго. Как си дойдоха? Хората дойдоха за... Твоя клип. О, Айде до тук с кръвта. Опа! Това си ти. Да. това съм аз, да. Ай. Фриц! Не, той не е Фриц. Това не е Фриц. Айде, взех го. Аз ти го взех. Ти си за 6 убийства, аз имам само едно. Направо. Лошо ми е. Та си нуб. Лошо ми е. Сега ще ме Дайте. питаш кой е нуб, нали? Какво е това? Като си много зле в нещо. Не те е срам. Опа, фрицката ме почна. Взех го. Не го взех. Стига, бе. Айде, този го взех. На едно сърце да го. Супер. Айде, вземи го. Взех. Ти първо с лъка ли ги почваш? И Фриц го взех. Опа, фрицката. Фрицката мази. Аз го взех, той мази. Мази, да. Опа, Даймонд да си Той има кил аура. Не сигурно. Той си ти. Кой ме уби? Фриц. Да, бе, да беше Фриц. Не бях аз. Нямам стрела. Той Фриц. Някакъв идио. Той с кил аура. Аз кого го бия? Добре, ти го снима, нали? Тук някакви в земята ми се бърват. Не! Човек, що не сепнеш малко, ти само стоиш до място като някакъв таралеж. Таралежите ме стоят на едно място. Все ми е тая, Ари. Хелп ми малко. Апа, файди. Фиде. То се е кръстил Фиде. Не знам, питай него. Питай Фиде. Фиде, защо се кръстил така? Или защо си се кръстя? Оп, килнах един.
Diamond 56. Ай! Даймонд! О, иде. Това ти ли си? Кой? Чачи тук. Не, това е Фидето, това е Фидето. Фиделия спагети ли да ми покажа? Фиде! Фиде, не! Тъпо Фиде. Фидето ли те уби? Не, за малко. Защо нямам и аз кил, Аура? Не си сваляй, ще те банват. Ето, мен ме баннаха без причина в един друг сървър, не споменавай други сървъри. Фриц как се върти, той сниман. Лътос в земята. Чай да напиша. Отивам за една мечка. Аз имам 2 меча. Фриц ме бие. Уби ме. Ти бие с лък. За това. Айде, Не, аз се биех с меч. Фриц е стрибан. Тук. Оп, фрицката. Фриц. Ай, то се можах. Мога да го нацеля, бе, убих го. О, Фидето. Не, Фиде, много си тънко. Стига, бе. О, Фриц. Фриц. Ела тук е. Фриц? Ще кажа, аз един Фриц, той с кил аурата, аз Фриц. Стреляй! Че, сега ще фанем фрицката по търчичка. Да го тепна едно хубаво. Да му тегля един бой. Ай, Фриц. Пи! Къде е Фриц? Ей го. Къде? Абе, той кил аура как с ръчичка ще ми сваля 10 сърца. Фидето! Браво. Фидето! Не съм. Фиде, да. Ма той не е Фидея, е Финде. Седя, между другото. Седя. Той ме килва, бе, бегай! 2 ми налетеха. О, мага, Фидето ме води. И сега ще го убия и ще го вода. Убих Фриц за 2 път. О, мале, как го убих. Я Фидето. Аз го убих. Ма той е тук Фидето. Еми, то се е разпалнало. Къде си? Седи мирно, бе, човек. Някакъв кон ще проверяват. Не. Абе, къде е коня и змея? Ай, да, нали имаш в идолата игра дека. Липсват ми вече тези хора. Оу, взех фотос. Бе са ме проверявали за хак, обаче аз не съм. Как Фриц! сте? Фриц не е хак, обаче... Това си ти! Фриц! Фриц! Ай, ладна. Уби го! Не съм ти го уби. Не, той ме уби. О, Фидето! Къде е? Фидето! Къде е Фидето, виде? Опа, пак Видето, Фиде. виде. Ау, Финде. Фиде. Сета. Фриц напогна. Ей, как го отминахме? Той сигурно се е кръстил Файнди. Да. Нищо, той си е Фиде за нас. Сега не. Аре, Фриц в гръб. Човече. Фидето и Фриц се бият. Ау, за малко да уби... Ела тук, бе, брат. Ела тук, бе, Фиде. О, уби Фидето. Аз ли? Ти. Това си ти! Не, бе. О, Фриц, излезе. Фриц излезе ли? Да, супер. Един хакер по-малко. Аз нямам Дали Фидето. Фидето за тебе! Къде? Абе, твисти. Ей го, Фиде, няма да ми биеш. Стара. Викинга или семията яка. Стара Кинга. Сета. Ти, няма да ме биеш. Той Фидето ми се струва малко така хакче го раздава, защото се върти като пумпал момчето. Или момичето, не го знам какъв е, може да е илюминат. Извън земя. Всичко може, Фидето ме погне отзад.
Не бе, какво момиче, какво момче, той е Фиде, бе. Той е Фиде, Ай! бе. Верно. Ух, щях да О, това си ти. Щях тебе да те. Фиде, ла! Фидето ли? Не Фиде, спагети. Макарони. Ай, Фидето го раздава килаура. Фидето е килаура. Фидето снима ли го? Фидето е с килаура, нали? Аре, чао, Фиде. Или по-скоро чао, Старкинг. Фиде. Тук много хакери се спасят. Много хакери се събраха, верно. Къба Гейм спри се. Ало, за малко се запуших, ще лъча ли си нещо? О, това си ти. Човек, Как щях да те килна, просто... къде си? Ама ще лъча ли за нещо? Какво? Ютна! Слушай го там нещо. Не те чувам. Ела по-близо до там, където си. Опа, Фидето. Слушай ли ма? Видето те уби. Фидето е с 29 убийства. Ало, та чуваш ли? 29! По-близо се... Ама чуваш ли ма? Да, чувам те. Еми, окей. Това Фиде. Не бе, защото се бях мютнал за него. Фидето е... Какво там е калра? Фидето, видях го. Айде, чао, Фиденце. Не, чао, Фиденце. Къш. Що не го проверяват, не мога да разбера. Провери Фидето за килаура. Окей, човек, питам те не знам кой път. Аз се заглуших за малко, слушаш ли са нещо? Да, чувам те. Ма, не бе, преди малко. Чувах. Фулки в дупката. Ое. Фидето. Тъбо Фиде. Не мога сега да пиша. Ще го намразя този човечец. Не е добър човек. Не. Това бе, Фиде. Къде видя Фидето? Ай го! Аузе. Той ще ни бие. То ни чакалище. Трябва да минем 40 точки, май. Май, аз ще се... Не, няма да спечеля. Няма да спечелиш. Твой човек ти само с 5 кила. Какво ще правиш? Аз съм скромничка. Заклещих се, аз спря безпредита. Стига говори на меко, защото всички знаем, че си от София. Да, знам. Види, нещо ми става на гласа. Фидето е килаура. Сега е... О, да, нещо ти става на гласа. Не. Това си ти... Не! Дължиш ми 1 кил. Ела тука са. Къде си? Тука. Къде? Тука. Where is тука? Where is тука? При това, при една къщичка. Кой си? Той Фиде. Това е Фиде. И Фиде е ласка, Тука при мощчето съм. Къде е това мощче? Тя, че видях някой зад една къща. Може би сама аз леко пак да не ме килне, защото ще стане страшно. Нищо, само да си трупам килове. Айде, ела тука, дължиш ми кил. Фиде! Не, това си ти. Сляпа ли си? Къде? Ще сега да те гръмна. Не можах да се мръдна. Искаш ли да се килваме с двете спетили? Да видим какво ще стане. Не, няма да се килвам с тебе. Аре бе! Не! Аре да е! Не! Ма той май само ние останахме. Как бе, Фидето е тука? Някой ни бие. Да, Кадина. Ало, Кадина.
си зле. Ай! Ой, това е. Оф. Ай, Фидето! Аз какво ти казвам? Тук е този човечец. Убите. Мен ли? Не ме е, бе, още съм жива. Вече не. Аз съм Flame World BG. Да. Да, ти казах. Пък той си личи по гласа. Опа, Фиде. Сериозно, Някой да ми сбъгна ми залепиш се на стрелата. глас, за мен. Фидела. О! Това хубава кила, мале. Опа, бях Фиде. О, добре, цялата игра ли ще е това? Фри, да. Не дей. Аз съм. Не, пропуснах. Щеш да Всички му... срещу Фидето! Не, аре всеки за себе си. Искаш ли ще коя? Аре де. Пълва са. Аре де. Пълва И да са. ми викаш пълъса и да не ми викаш пълъса, сори. Аре бе. Добре, аз ще се убивам така. И се казва PLC. Много ми дреме. PLS. Не PLC, PLS. Добре се тая. В много изключва, ако искаш, пиши I'll in the chamber leave. Тоест. Ой. Сок. Ще ти напиша какво да пишеш. Айде по-бързо. Ма скучно е, ари вече да свършваме. Еми, Мисъл. това беше хора. Хайде. Не клипа, играта. Не, значи не е било. Кажете хай на Фейсбук, ОМГ. Айде пиши по-бързо. Аз трябва да изляза обаче. О, фаре. Сега трябва да чакам да ми свърши комбат. Ау, не, Фидето. Yes. Де. Човек. Така. Напиши. Това напиши. Ох, Аз ти го пратих. нищо не виждам. Аби да е в скайп, Къде аз не виждам? Аз не мога да го напиша от тази тъпа игра. Напротив, трябва да умреш. Чакай. Ще ти кажа кога. Айде, давай. Какво да писа? Я дай пак. Не бе! Виж какво съм ти написал. Ой. Това напиши. Не, бързо! Да, ай пак. Давай бързо. Не мога. Можеш, ти го написа грешно. Виж какво съм ти написал. Така ли? Не. О. И.
след това. Изтри го това. Напиши на колена черта. Айде. След тая ти си. И след това лив. Бързо! Индето идва. Това беше хора от нас. Хайде. Чао и до следващия клип.